Hotspot. Hotspot. Здравейте, това е Hotspot, посетите ви Playground, как се казвате, момчета? Бождар. Марио. Коя песен си избрахте? На Ели Голдун. Кога ще поздравиш нея? Ми, всички от моя клас и Марио, моя най-добър приятел. Това е най-добър приятел. Да. Какво ще му пожелаеш на Марио? Еми, да има добър успех в училище и да завърши добре. Да, успех. Това е най-важното. И жив и здрав. Ти кого ще поздравиш? Него със същата, не, със същата песен и да има... да стане каквото иска той. Hotspot. Hotspot.